По случай професионалния си празник в регионалната библиотека в Смолян организираха поредица изложби. Най-ценният експонат, представен в рамките на инициативите, е Райковският дамаскин. Той е предоставен специално за празника от ръководството на Народна библиотека Иван Вазов, Пловдив. В България има не много голямо количество от такава дамаскинарска литература, която почва от 16-17 век до средата на 19 век, но ето този паметник от Райково, от Смолянско, е изключително интересен, защото показва диалекта на този край, така прекрасно и хубаво предаден, въпреки и с гръцка буквена система. Райковският дамаскин е сборник от текстове, които в голямата си част са ръкописни. Може да кажем, че е от средата на 19 век, превода не сме сигурни. Не знаем дали дори тези две ръце, както казваме ние, които се занимаваме с кодигология, тези двама души, които са писали, не знаем дали единия не привежда, а другия да пише и после да се сменят. Дали това също е възможно. Книгата попада в Пловдивската библиотека като дарение през 30-те години на миналия век. Факт е, че ръкописа е инвентиран в нашата библиотека чак 1938 година. Публикувани в годишника, тогава много осторожно се водят този тип документация. Тържеството в Смолян завърши с връчване на традиционната награда за библиотека на годината.